интернет потребители срещу Мис България 2009. И във Фейсбук ли си? Да. Гледаш тази страница? Не тази страница не я гледам, сега след малко ще я покажа и нея. Виждам едно съобщение, което остава на нашата страница, как да се включа в подписката срещу Мис 2009, Антония Първанова. Искам много ясно да подчертая дебело, че аз нямам никакво лично отношение към госпожата. Просто има група във Фейсбук, която смята, че трябва да се затвори зоопарка. Ивайло Спасов я е създал, той е при нас. Защо? Какъв е проблема? Какъв ви е проблема с Мис България 2009? Аз също искам да подчертая, че ние нямаме нищо лично към победителката Антония. Единственото, което имаме против, това са действително принципни неща и хората, които са събрани в тази група, изразяват съвсем спокойно своята гражданска позиция. 30 000. 30 000 бяха, вече са 37 000. Като групите са две. Едната е, която аз създадох, тази да затворим зоопарка, като обикновен граждан, който просто искаше да си изрази мнението, и за мен интернет е едно съвсем нормално средство да го направя. При това абсолютно безплатно и свободно. И другата група, която е Мис България 2009, е Крокодил. Която... Как го казва Крокодил? Ами не искам да прозвучи обидно, просто такова името на групата. Кой е създаде? Не съм аз, това е едно друго момче. Като групите се развиваха паралелно, дори без да се познават, до момента, в който всяка една натрупа около 20 000 поддръжници. И в един момент просто се запознахме. Утре ще ни дават по нова телевизия. Да, това е едно специално съобщение, което пуснах до нашите членове, защото те живо се интересуват за всякакви видове. Каузата ни набра страхотна скорост, писмото ни е номер 1 по рейтинг в медиите. Вече имаме покана да гостуваме в сутрешния блок на Нова телевизия. Стискайте палци, всичко да мине окей. И заедно с Вилияна Георгиева да покажем на цяла България, че каузата ни е справедлива и никой не може да ни нарича завистници и злобари. Ма вие изглежда сте впечатлени от някакви изказвания, за да ги пишете тези неща. Малко е злобничко все пак. Ами не е злобничко. Значи съвсем какво нормално... искате, в крайна сметка? Така, искаме една прозрачност при избора на подобна личност за национална кауза. Ето прозрачност гласува с СМС. Значи за нас това... През цялото време повтаря това. 40% от българите гласуваха... 100 000 души, които вие... Предполагам, не сте получили никакво официално потвърждение от Визаж, колко са били гласовете, колко са били разпределени между участниците. Тоест в момента тези 40% и тези 100 000 души е пълна спекулация един вид. Защо? Защото никой не може да сметне колко точно хиляди души са гласували, по проста причина, че става въпрос за гласуване с СМС-и, нали така? Как да не може? Ами не може. Може да сметне колко СМС-а са изпратени. Да, но кой говори за СМС-и в изказванията? Говорят се за души. Следователно, ако видите липсата на логика, нали, виждате, че не че и пиар някъде е сгрешил, когато е предавал съобщението, което да бъде разпространено. Ще са 10 човека по 10 000 СМС. 10 човека с 5000 карти и така нататък. В един сайт бяха тръгнали да смятат доста сполучливо как се получават нещата. Как се получават? Отворете в интернет, има си официална статия в... Не знам, надявам се да не правя реклама. Няма значение. В И-вестник, например. Да. Там бяха написали една статия, в която доста сполучливо бяха тръгнали да смятат колко точно сим карти са нужни на едно скромно семейство, за да направи едно невероятно гласуване, че дори да спечели вибрата. Обаче си почнал така на майтап с това нещо. Абсолютно нещата тръгнаха като гражданска позиция и в един момент аз забелязах, че хората, които се присъединяват към каузата, не са просто моите приятели, а говорим за скорости от по 500 души на час. Което за мен беше абсолютно невероятно. И какво ще правиш тази лавина, дето тръгна след тебе? Лавината продължава, няма какво да я правя. Значи хората сами изразяват вътре мнението си. Точно в тази връзка искам да опровергая едно изказване от вчера. Изказването беше, че няма отрицателни мнения към победителката в интернет, а са само положителни. Ето защо съм ви донесъл един подарък, който после ще ви дам. Всички гадости, които са написани? Не. Значи, тъй като се тръби адски много за тези 40%, които, знаете, че 40% може да бъде и 4 от 10. Да. Аз съм ви подготвил топ 40% коментари за Мис България от интернет. Я да видя. Които са с едно специално посвещение за вас, за една по-красива, по-справедлива и по-честна България от нашата кауза. Така, какво искате вие?
Така, значи, искаме да кажем много ясно, че за нас избирането на човек за национална кауза, каквато е Мис България, която ще представлява лицето на нашата страна пред света, не може да става с SMS-и. Просто няма как. Трябва, може би, да се направи една по-голяма и интернет кампания месеци преди това, да се събере максимално мнението на хората, за да може в крайна сметка и самото жури да бъде подпомогнато да вземе някакво решение. Защото това нещо искам да ви кажа, че 40% не значи нищо. Ако бяха изнесени официални резултати и да кажат, ето, гласували са половин милион души, от тези половин милион 40% с точна цифра са гласували за госпожица Петрова, тогава нали се сещате, че никой нищо няма да каже. Но когато отново говорим за проценти, все едно имаме някакъв вид телевизионна игра. И точно това кара хората да се бунтуват. Още повече, че най-важното, което е, хората, които в интернет изразяват мненията си, са положително настроени към подгласничките на победителката. Според мен регламента трябва да включва право на един СМС. И той да е безплатен. Те искат да печелят. И той да е безплатен, да. Защото това е национална кауза. Трябва да се гласува, трябва всеки телефон, всяка сим-карта, независимо кой я притежава, трябва да има право на един СМС. Абсолютно. И тогава вече ще добием ясна представа какво се случва. Да, защото... Да, но това ще им ограничи печалбите. Да, печалбите за едни, разходите за други, така. А на твой интерес защо е изобщо към това нещо? Какво? Ами аз като един обикновен гражданин просто реших да си изразя позицията, както ви казах в началото, след което видях, че нещата действително се развиват и ще бъде, например, предателство от моя страна към всички тези хора, ако не се опитам да допомогна, отново като гражданин. Аз не съм медийна личност, никой от нас не е, но ние сме сигурни, че гражданското общество в България се пробужда и не сме просто, както нали, има отделни мнения, че сме тръгнали да злобеем. Напротив, мненията в началото бяха доста хапливи, мога да кажа, но в момента се окротяват и действително хората тръгват да изказват адски много мнения в подкрепа на това да правим реални неща, за да може да не открием истината за този конкурс. Защото всички от тези хора, които са изразили мнението си, не само в нашите групи, но в интернет, ние следим десетки сайтове по цял ден, показва, че те недоумяват как може да се случи такова нещо. Добре. Каква е схемата? Как може да стане това нещо? Физически възможно ли е човек да вземе 10 или 15 сим-карти и от тях да изпрати 100 или 200 или 300 СМС-а? Абсолютно е възможно. Значи само не говорим за 100-200 сим-карти, говорим за повече, разпределени на повече хора, тъй като в момента мисля, че все още не е навлязло активно това да си даваш личната карта, когато си купуваш предплатен пакет. Когато това влезе, мисля, че може би ще може да се ограничи това нещо с СМС-ите и би било по-реално самото гласуване. Но в момента аз мога да си купя, ако имам, разбира се, средствата за това, колкото си искам, примерно сим-карти и на всички мобилни оператори, спокойно да си гласувам по цял ден, защото си нямам друга работа или защото съм решил, че това трябва да бъде. Добре, благодарим ти. Рожденичката е Маги Вълчанова. Честит рожден ден. Благодаря. Много драго ми е да съм тук. Предишния разговор. Разцъкахме темите рано за миските, за Батов, за кой ли не. С кое искаш да те отпочнем? Ами с каквото решите. Добре, какво ти е отношението към това, което се случва с Мис България 2009? Ами мога да коментирам, че това е сигурно единственият случай и в историята на Мис България, когато се прави такава петиция срещу някоя миска, т.е. да бъде премахната като такава. Което е много странно за човек избран от народа. Но какво ми е отношението? Според причината каква е? СМС-ите или? Ами не знам, нали? Да, точно така. Не, тя беше избрана първата, която уж избрана от народа. А в същото време народа реагира доста бурно на нейното избиране, което е малко странно. Нали? Получава се някакъв конфликт. Добре, да не те вкараме в този разговор за Мис България. Да. Естествено, ти се държиш колегиално.